Просто направи няколко грешки. Аз трябва да се махна от теб. От Дъчи, Силки, Джейк. Вие сте луди. Разхождате се с оръжия, стреляте по хората. Съзнаваш ли, че днес участвах в 3 престрелки? Не съм свикнала да живея така. Знам. Трябва да се махнеш от Мадрид. Лесно ти е да го кажеш. Благодарение на вас откриха сезона за лов на Вирджиния. Стига. Мога да те закарам на летището и да напуснеш Мадрид до час. Но апартаментът ми, нещата ми... Ще си взема душ. Чакай, не ме оставяй. Трябва да поговоря с теб. Защо ме остави? Имам въпроси и искам отговори. Например, какво правя тук облечена? Не знам. Аз не се къпя с дрехите си. Прегърни ме. Толкова ме е страх. Скъпа, ще се погрижа за теб. Обещаваш ли? Да, обещавам. Супер! Тогава да вървим. Да избягаме заедно, да се махнем от света. Забрави за Дъч и Силк. Звучи чудесно, но трябва да свърша нещо. Мога ли някак да те спра? Не. Те убиха сестра ми. Трябва да направя нещо по въпроса. Подкрепи ме, скъпа.